Само за 60 секунди в интернет се случват над милион вписвания в Facebook. Изпращат се почти 42 милиона съобщения в Messenger и WhatsApp и още 18 милиона текстови съобщения. Едно време се казваше, че живеем в два свята, дигитален и реален. За мен в момента и много отдавна всъщност тези два свята не са въобще разделени, те са свързани. Чат апликациите се превърнаха в неделима част от общуването помежду ни. От начин да попитаме някого как си, до средство за изпращане на конфиденциална информация. Едно от най-популярните чат-приложения у нас е Viber. Плюсовете, които потребителите виждат в тази апликация, са криптирането на информацията и възможностите за таен или секретен чат. Можем да кажем, че е сигурно приложение от гледна точка на криптирана информация. Viber също така предоставя и възможност за така начиня скрит чат. Дава възможност също така и за секретен чат, т.е. чат, който се провежда само от телефон до телефон. Т.е. ако имаш Viber на компютър, например, не би могъл да видиш това, което се разпространява през телефонното приложение. Друго сигурно и предпочитано приложение за незабавна комуникация е WhatsApp, особено в Азия. Доста от потребителите по цял свят обаче са все по-скептични към него, предвид това, че то вече е част от портфолиото на Facebook. Най-популярното приложение за незабавна комуникация, използвано от над 1 милиард и 300 милиона потребители и отново част от семейството на Facebook, е Messenger. А то се оказва и най-несигурното. Информацията в него не се кодира, а криптирането става с допълнително включване. Има възможност разговорите да бъдат изтривани от потребителите, но също така и възстановявани от Facebook. Има индикации, че Facebook Messenger, който има инсталиран на телефона си, така работи, че през цялото време на практика слуша това, което се случва около телефона и това, за което си говорим. И разбира се, тази информация бива обработвана. Разбира се, тази информация не е доказана, но пак казвам, на база на информация, която със сигурност съм се запознавал и съм срещал в интернет пространството, не е много изключено. Аз дори нещо, което се случи на мен самият преди няколко месеца, може би по-скоро дори стана година, разговаряйки с мой приятел по WhatsApp, в вид на телефонно обаждане през интернет, voice-over обаждане, говорихме за един продукт. Няколко минути по-късно този продукт започна да ми се рекламира във Facebook. Facebook платформата. Тоест, очевидно имаме интеграция, очевидно имаме обработка на звуков сигнал, който много бързо се интегрира между WhatsApp, между Messenger, между Instagram. Просто наистина тези ресурси, пак казвам, са в портфолиото на Facebook. Така че аз съм склонен да вярвам, че да, наистина, микрофонът на Facebook Messenger на вашия телефон е включен почти през постоянно. Руският отговор в света на чат апликациите е Telegram. Създаденото преди 7 години приложение има над 200 милиона активни потребители и високо ниво на сигурност. Защо Telegram? Първо, руско приложение. Второ, през годините излезе информация, че всъщност, че това е човек, който стои собственикът всъщност за Telegram. Е човек, който по никакъв начин не кооперира както с местните правоприлагащи органи в Русия, така и с международните. Иначе казано, наистина защитава с много висока степен конфиденциалността на информацията, която се разпространява в самия Telegram. Професионалистите в света на киберсигурността ползват най-често апликацията Signal. Всички мои колеги, с които комуникираме в тази област, сме единодушни наистина мнението, че за момента поне е Signal Private Messaging, нито е бил компрометиран, хакван, а пък също време предоставя наистина протокол на комуникация, който е много високо, с много високо ниво на сигурност. Така че сигурност може да кажем, че това приложение поне за момента наистина е сред най-добрите, най-приоритетните, топ предпочитани от киберекспертите по света за сигурна, криптирана информация, комуникация. Колкото и сигурно и защитено да е едно приложение за комуникация, често обект на хакерски атаки става самият телефон. И така той се превръща в начин да бъдем следени. Информацията от него записвана и сваляна. Чат апликациите следени чрез екранни снимки, а камерата и микрофона пускани да записват от разстояние, дори когато сме изключили мобилните данни или Wi-Fi-а. Напрака дава възможност на хакер отдалечено да наблюдава нашия телефон, какво правиме с него, да включва камерата, с кого си говориме, чат съобщенията, разговори. След като го направите това нещо, инсталирането веднъж, оттам нататък вече, пак казвам, вие изцяло контролирате този телефон. Начините да се случи това са два.
чрез вирус, който заразява телефона от разстояние или чрез физически контакт на апарата с недобросъвестен човек. И при двата начина се инсталират специални програми, свободно продавани в интернет на цена от десетина долара. Най-лесният начин е ако спайуера, този зловреден код, вирус, иначе казано, бъде по някакъв начин разпространен до нас посредством, например, имейл. Или ако, да кажем, тази програма е била качена в платформите за апликации. Дори Google за миналата година изтри 18 приложения, които бяха качени в тяхната платформа, минали всичките строги проверки на Google и въпреки това се оказа след допълнителни проверки, че това всъщност са фалшиви приложения. Или ако някой хакер придобие физически достъп до вашия телефон, т.е. оставили сте го някъде незаключен на бюрото, без да имате шаблон за заключване или пин или парола, просто е така отворен, нищо не коства под минута, всъщност е времето, за което ми е необходимо и на тези хора да инсталират такъв зловреден софтуер на вашия телефон. Месечната такса е около 10 долара. Сами разбирате, че 10 долара е абсолютно никаква цена за това, което можеш да постигнеш на практика, да следиш абсолютно този човек дистанционно, без дори той да разбере. Камера, включване, екранни снимки, галерия, чатове, да прослушват разговорите, SMS-и, абсолютно всичко. Така ставаме лесни мишени в схеми за шантаж. Друг начин да попаднем на недоброжелателни ползватели на мрежата са тъй наречените сексуални изнудвания. При тях, на пръв поглед, неангажиращи познанства в интернет прерастват в покани за секс чатове, а няколко дни по-късно следват заплахите, че клиповете ще бъдат качени в социалните мрежи и YouTube. Ако има в момента хора, които ни гледат, които са пострадали от подобно изнудване, със сигурност да не се подвеждат да платят искания откуп, защото веднъж като го платиш, те не спират да тормозят, искат още и още и още, разбира се, този клип не го изтриват, тук наистина, но го качват филмът, клипчето като така начин частен клип. Иначе казано, никой друг, освен този човек с линка, не може да го види това съдържание. Експертите препоръчват да се грижим за сигурността на всички свои електронни устройства и да споделяме възможно най-малко лична информация онлайн. Но дори и те признават, в наши дни трудно можем да останем анонимни в мрежата. Помнете, че в интернет няма бутон Delete. Нещо, което излезе от орбита на нашето устройство, телефон, лаптоп, компютър, отиде в интернет, то завинаги остава там.